Добър вечер, аз съм Николай Ангелов, а вие гледате новините на TVN. Ето и по-важното от днес. Унищожена дюна в Камчия. Асфалтираха път, който води в полето. Утре започва писта Русе 2019. Свлачища и опасности по републикански път в област Русе. Пътят от две могили, свързващ града с общините Попово и Търговище, подлага на риск преминаващите по него. Ежедневно по него се движат училищни автобуси и селскостопанска техника, а през последните два месеца проблемите зачестяват. При всеки по-обилен дъжд се свличат огромни маси камъни, които блокират пътния участък между селата Пепелина и Широково. Именно това е свързващият път между всички села в общината. Много често се случва сухи или изгнили дървета след по-силни ветрове да падат, блокират част от пътното платно, принуждават пътните превозни средства да минават през банкета, който на практика липсва, а само на няколко метра от асфалта е и река Черни Лом, като не ми се мисли какво може да случи, ако примерно две тежки машини позасилени трябва да се разминат точно в този участък. Най-големи опасности има в покрайнините на село Широково и дерето, което преминава през цялото село. Оказва се, че това дере липсва и на кадастралната карта. Липсват и различни мостове, които са направени по цялото дере. Съоръжението, на което се намираме в момента, не е подходящо и не може да поеме водата. И проблема, го виждаме всички ние, водата директно тръгва вече по самия път, унищожава пътя и създава предпоставки за пътно-транспортни произшествия, а вече може би и за заливане на околните имоти, които са около дерето. Опити за разчистване след проливните дъждове са правени многократно, но отговорът е, че Борисов няма право да използва общински средства за ремонт на републикански път. Проблемите идват от това, че отговорност се разпределени между много институции и няма цялостна координация. Като пример бих посочил дерето, което преминава през селото, т.е. през урбанизираната част от територията на общината, където отговорност носи общината. Самия път, който е републикански път и сервитута около него, отговорност носи областно пътно управление. Дерето, което канала по-точно, който свързва дерето с Русенски лом, е извън урбанизирана територия, отговорност носи областния управител. Към настоящия момент са сигнализирани областният управител, областно пътно управление, агенция пътна инфраструктура и новата агенция по безопасност на движението. А отговорът, че в момента се пристъпва към техническо задание за рехабилитация на целия път от две могили до село Кацелово. Окончателното приемане на промените, свързани с намаляването на партийните субсидии от 11 на 1 лев, бе отложено. Парламентът реши планираната за днес точка да отпадне, тъй като не е готов докладът на бюджетната комисия. Мнозинството от 186 депутати гласуваха за отлагането, само двама бяха против, а 7 се въздържаха. Промените трябваше да влязат в сила от 1 юли. Все още не е ясно кога законовата поправка ще стигне отново до пленарната зала. Спешна проверка край Камчия след сигнал за унищожена дюна. На място бяха експерти от регионалната екоинспекция, както и лично министърът на туризма Николина Ангелкова. Сезирана е и прокуратурата, за да се издири извършителят на разрушението. На плажа, където е била дюната, все още личат следите от трактор. Сигнал за нарушението бе пуснато във Фейсбук от природозащитници. Тук имаше една доста по-голяма от тях дюна. Тук са в общи линии два реда, така се очертават от големи дюни, като тази беше по-внушителна. Получихме сигнал всъщност онзи ден от възрастна двойка, която са се разхождали тук и са видели багери. Доста е притеснително и е част от поредица случайности, нали, различни промени, които се случват по това крайбрежие. Извършена е проверка от Регионалната инспекция по околната среда и водите и Министерството на туризма. Дойдохме да извършим проверка на място, при което установихме, че има територия, която на площ около декари 700 има следи от автомобилни гуми и както отъпкана
растителност. Частично тая засегната територия попада в защитена зона за опазване на дивите птици, калата. Ако се установи нарушение и по примера, който имахме и на къмпинг Смокиня, прокуратурата съответно след направената проверка ще прецени дали това представлява състав на престъпление, съгласно НК, където за такива нарушения има затвор до 3 години, глоба до 10 000 лева. Преди дни от екоинспекцията откриха и незаконно преграждане на устието на река Камчия, която също е защитена територия. Там е дадено предписание за отстраняване на дигата. Хуманоидни роботи ще помагат на хора с увреждания. Техните способности бяха представени днес по време на 20-та международна конференция по компютърни системи и технологии CompSysTech в Русенския университет. Тя бе открита от заместник-министъра на образованието и науката Карина Ангелиева. Развиването на изкуствен интелект в полза на човека е основно предизвикателство пред учените. Инженерите работят за това роботите да помагат на хората с увреждания, които не могат да се обслужват сами. Интересното е, че те приличат на хора, затова се наричат хуманоидни, разбират човешка реч и могат да отговарят. Какво е практическото приложение на такъв тип роботи? Какво могат да правят те в помощ на медицината? Значи в медицината биха могли да помагат на хора, които са с ограничено движение. Примерно те могат да издават команди и те да им носят някои неща. На конференцията бяха обсъдени основните задачи на дигиталната трансформация на образованието. Без да искаме, тя се случва около нас и дори се случват нови умения, услуги, нови разбирания и сред младите хора, и сред по-възрастните. Но от друга страна не е необходимо да почнем да говорим за тази дигитална трансформация, за да почнем да сме готови или да предсказваме какво е необходимо да се случи. В академичната общност по компютърни системи и информационни технологии членуват над 60 компютърно ориентирани катедри и институти от цялата страна. 15 души са арестувани, срещу 50 са започнати съдебни преследвания след протестите на опозицията в Албания. Нападнати са избирателни пунктове в цялата страна в опит да се осуетят предстоящите на 30 юни избори. През февруари опозиционните политици масово подадоха оставки и инициираха протести срещу премиера. Тази седмица техни поддръжници се сблъскаха с полицията в повече от 20 обекта в страната, а във вторник вечерта пожар беше запален в училище, което трябваше да бъде избирателна секция. Президентът на САЩ Доналд Тръмп е отменил въздушната атака на Тиран в последния момент, а тази сутрин Министерството на отбраната на Ислямската република е свалило американски безпилотен дрон. Иранският външен министър обяви, че държавата не търси война с щатите, но се готви за такава. Около 4 часа сутринта местно време от Иранското министерство на отбраната са свалили американски военен дрон в Оманския залив. Според Иран, машината е била само на 9 мили от техния бряг и е нарушила тяхното въздушно пространство. От друга страна, американските власти отричат това да е така и твърдят, че дрона не е бил въоръжен. Президентът на САЩ Доналд Тръмп се изказа, че Иран са допуснали огромна грешка и за американския народ предстои да разбере дали ще има война между двете държави. Припомняме, че напрежението в региона се покачи драстично след атаките над петролни танкери на два пъти в последния месец. За тях щатите обвиниха Иран, че са използвали морски мини, но Ислямската република отрича. След атаките цените на петрола скочиха с 4%. Европейските лидери отхвърлиха официалните кандидати, които досега доминираха в надпреварата за председател на Европейската комисия. По време на срещата на върха в Брюксел, лидерите установиха, че нито един от тримата фаворити за поста няма да може да спечели одобрението на Европейския парламент. Възелът на преговорите се заплете около настояването на Меркел за избор на германския дясноцентристски кандидат от Европейската народна партия Манфред Вебер, въпреки опозицията на другите партии и на някои европейски лидери. Оговорена е нова среща на 30 юни в опит да се намери решение на въпроса. На фона на протестите срещу разбитата инфраструктура в Горна Оряховица от общината решиха да асфалтират част от път, който на практика води към нищото. Отсечката се здоби с нова настилка, въпреки че има десетки други по-натоварени улици, които са в окаяно състояние. Пътят, който беше ремонтиран с пари на данъкоплатците, се намира в края на града и на практика води до гола поляна. Освен това е положен асфалт точно в участъка, където няма нито една къща.
Пътят, на който се намирам, е с нов асфалт, но той се използва предимно за разхождане на домашни любимци или за създаване на нерегламентирани сметища. И действително местността е затрупана със строителни отпадъци, а за абсурдното решение на местната власт алармира общинския съветник инженер Георги Рачев. Сигурно Горна Ряховица всички улици дупки сме ги асфалтирали, те общината взе да полага асфалт в полето. В същото време, в близост до ремонтирания участък, над 70 семейства чакат асфалт от десетилетия. Блока е построен през 1990 година, е пуснат в експлоатация и до ден днешен асфалт там няма. Това е едно поколение, което го няма вече. Те не са видели асфалт. А както виждате, 200 метра по-нагоре общината полага асфалт в полето, в нищото. А хората в блока вече не вярват, че ще получат нормални условия на живот. Би следвало навсякъде да има асфалт тук. Живеят в един блок толкова жители, колкото в едно малко населено място от селата. Защо сме така изоставени тук? Аз то не мога да разбера. Ни четвърта година почнахме тук. Има цигански квартали, които са много, много, много по-уредени от нас. От община Горна Оряховица все още нямат официално становище по случая. Първият по рода си в Европа проект за съхраняване и възстановяване на понто-сърматски степи се реализира край Каварна. Днес той бе инспектиран от министъра на околната среда и водите Нено Димов. След като България беше осъдена от Европейския съюз, че е нарушила естествените местообитания на понто-сърматските степи, са договорени мерки за възстановяването им. Проектът на стойност 200 000 лева е една от тях. Очаквам с реализацията на този проект да приключат всичките поети ангажименти, които има българското правителство и респективно местната власт, и да минеме към следваща фаза на разговорите с комисията по тази наказателна процедура. Кметът на Каварна Нина Ставрева уточни, че терените са общинска собственост. Дейностите по проекта стартираха преди около месец с почистване на един от терените. Част от него ще бъде обособена, за да се наблюдава процеса по самовъзстановяване на понто-сърматските степи. На друга част от този терен пък ще засаждаме такива, за да наблюдаваме процеса и там. Мария Кащиева, която се занимава с физиология на растенията, и нейните студенти вече са установили и документирали над 100 вида. Има такъв регистриран от червената книга и не само, така че има такива растения, интересни са, ще ги наблюдаваме и ще ги пазим. И те първо ще откриваме все повече и повече, защото те растенията растат и цъфтят, вегетативния им сезон е горе-долу от март до октомври. Срокът за реализация на проекта е 3 години. Вандали унищожиха горските икони в Шуменското плато. Посегателството предизвика недоволството на туристите, а създателят им Валентин Кулев обеща, че ще ги възстанови. 4 икони благославят туристите в Шуменското плато. 2 от тях на Христос и на Иван Рилски са непокътнати. Образите на Божията майка обаче вече липсват. Причината – вандали са надрали иконите. Та икона, те скоро не. Първо бяха надраскали малко. Сети обилиха цяло, сега обилиха. Моли ден видяхме. А горе сложиха нови пейки и маса и ги откраднаха. Създателят на иконите Валентин Кулев не смята, че те пречат на някого. То си има хора за всичко, за съжаление се намират и злосторници. Но според мен се струва да се направи, макар да е понякога очевидно, че ето как се постъпва. Айде да не казвам голяма приказка, обаче България е пълна с хора без възпитание. Ей това е. Той е премахнал надраните образи, за да не дразнят туристите в гората. Много други хора са доволни, изразяват задоволство от това, че има възможност да виждат такви изображения. В края на месеца Кулев ще започне отново да рисува своите икони. 60 автомобила застават на старта на писта Русе в надпреварата тази събота и неделя. Традиционно и тази година ще има промяна в организацията на движението в района на трасето на надпреварата. Повече за това, кои улици и булеварди в града ще бъдат затворени, разказва Вера Балабанова. Още днес, 9 сутринта, беше затворено движението по булевард Бозвели в участъка от улица Борисова до булевард Цар Освободител. Така ще остане до края на надпреварата, 19 часа на 23 юни. А утре коноси ще бъдат поставени и по друг участък на булевард Цар Освободител, от улица Панайот Хитов до Гарвия площад.
Булевард Христо Ботев пък няма да може да се използва в района от булевард Цар Освободител до кръстовището с булевард Васил Левски. Колкото до булевард България, движението ще бъде преустановено между булевард Гоце Делчев и пътен възел Розова долина. Часовете, в които ще важи тази организация, са от 12 до 17 часа в събота и от 9 до 18 часа в неделя. Промени ще има и в движението на градския транспорт. Достъпът до различните дестинации в града ще бъде осигурен по обходни маршрути, с които можете да се запознаете на сайта ни TVNBG. Самата надпревара в сериите Спорт, Клас Свободен, Туринг, Макси, Енеос и Купа Лада гледайте наживо по TVN или онлайн на сайта TVNBG. Организаторите на събитието дават възможност да се включите и в Националния шампионат за безопасно шофиране за деца между 6 и 17 години. Вижте повече. Заедно с Писта Русе в събота и неделя ще се проведе и Национален шампионат по безопасно шофиране за деца. Събитието е организирано от Българската федерация по картинг и Института по пътна безопасност. Писта Русе, ние го казваме вече Гран при Русе, организира с действието на община Русе, кмета Пламен Стоилов, естествено на фирма Networks. Без вас няма как да се справим. Новото, което е в самото състезание, сме направили допълнителна организация, свързана с свободен клас. Ние се борим да направим за първи път един празник на моторните спортове. Каним всички привърженици и фенове на автомобилния спорт да заповядат. От години Даскалов настоява за въвеждането на задължителен предмет в програмата на учениците безопасност на движението и управлението на автомобила. Идеята намира подкрепа при президента на ФИА Жан Тот. Шампионатът се казва Национален шампионат по безопасно шофиране. Ангажира децата от 6 до 17 годишна възраст, разделени в 4 възрастни групи. Каним всички желаещи да се запишат. Мисля, че все още има свободни места. Записваме около 100 деца за момента. Като цяло спорта ме харесва и ще ме подготвя да шофирам по-безопасно. Вече познаваш ли знаците за движение по пътя? Да, познавам ги. Благодарение на картинга. А правиш ли забележка на мама или на тати, когато шофират? Не, защото те доста добре спазват закона. Първите два кръга тази година ще бъдат в Русе и София. За следващата година амбициите са да достигат до всеки окръжен град. В Русе се изгражда и първият у нас център по обучение в безопасно движение за деца. Утре започва едно от най-пъстрите събития в лятната програма на града – Русенският карнавал. Близо 1200 участници ще превземат 4 сцени – основна, детска, фолклорна и за свободна изява на желаещите. Началото ще бъде в 18 часа с концерт на Тони Димитрова. Повече за карнавала и неговата програма вижте от Дидо Илиев, който е в центъра на подготовката на утрешните забавления. Добър вечер! Карнавалното настроение постепенно завладява русенци. Зад мен пълна пара работи ателието за карнавални маски. А малко по-нататък ще помоля Димо да покаже. Младежи от различни държави си правят флашмоб и се подготвят за утрешната карнавална фиаско. Мен е директорката на Общинския младежки дом, госпожа Красимира Николаева. Добър вечер, госпожо Николаева. Какво се случва тук на площада? Добър вечер, здравейте на всички. Тук на площада е много весело, много атрактивно. Тук се случва рисуване на личица на децата. Ето ме и мен, аз съм вече урисувана. Тук се случват едни хубави флашмоби. И всичко това е подготовка, разбира се, за утрешния карнавал. Заповядайте всички на този карнавал. Добре сте дошли. Продължаваме с маските. Утре отново преди обяд пред хотел Дунав ще бъдат тези красиви шатри и тези красиви млади хора. А утре от колко часа ще започне карнавалното ателие? Карнавалното ателие започва от 10:30 до 1 часа някъде ще бъде, за да може и нашите младежи да се приготвят във вида, в който трябва да бъдат за вечерта. Какво ще се случва утре вечер тук на централния площад? Тук на централния площад ще се влеят 4 лъча, като лъча, в който младежки дом и доброволците, които са от 7 държави, ще тръгнат от паметника до техникума по дървообработване в 6:30 и ще слязат надолу към централния градски площад, като междувременно ще правят перформанси, ще си танцуват, ще пеят и ще канят хората да заповядат на карнавала. Доколкото разбрах, около 1200 човека се очаква да се включат в утрешния карнавал. Елате и вие тук на центъра. В 18 часа започва концертът на Тони Димитрова, така че заповядайте, бъдете на центъра на Русе и се забавлявайте в русенски карнавал. А сега следва и уебзоната с Криси Борисова.
Здравейте и честито лято! Вече мога да ви поздравя с началото му, тъй като тази година то официално настъпва днес в 18 часа и 54 минути. Тоест, точно сега. Вие сте с WebZone, а аз бързам да ви представя първата гореща информация за новия астрономически сезон. Бързото затопляне на климата, особено в Арктика, води до нежелана миграция на традиционни за района видове. Бял полярен мечок е бил забелязан да се скита в покрайнините на руския индустриален град Норилск, на около 1000 км от естественото му местообитание. Животното било видимо изтощено от глад, но продължавало да обикаля в търсене на храна. Полярните мечки все повече се доближават до населените от човека райони в Северна Русия, тъй като изменението на климата и регионалното развитие засягат собствените им местообитания и запасите им от храна. За първи път полярна мечка е открита толкова далеч от леда. През февруари беше обявено извънредно положение, след като десетки от тях се приближиха до село в най-северния руски архипелаг Нова Земя. Друга европейска държава. Ирландия обяви своя амбициозен план за действие за климата, обхващащ различни области. Крайната му цел е постигане на нулеви вредни емисии до средата на века. В рамките на следващото десетилетие, до 2030 година, ще бъде забранена продажбата на нови бензинови и дизелови автомобили, а броят на електрическите превозни средства се очаква да достигне 1 милион. Освен това, за същия период страната ще задоволява до 70% от нуждите си от енергия от възобновяеми източници. За целта Ирландия възнамерява да увеличи производството на зелена енергия с 12 гигават часа. По-голямата част от нея ще идва от вятърни електроцентрали. Продължаваме на гореща вълна. Видео на експеримент, по време на който част от космически сателит се разтопява в плазмен аеродинамичен тунел, е показан на сайта на Европейската космическа агенция. Изследователите избират една от най-плътните части на сателита – системата за магнитна ориентация, поставят я в плазмен аеродинамичен тунел и я разтопяват. Целта на експеримента е да се разбере как спътниците изгарят в атмосферата, за да се сведе до минимум потенциалния риск от падане на отпадъци на Земята. На теория, при повторно навлизане на космически апарат, то изгаря изцяло, докато потъва в атмосферата. На практика обаче някои парчета могат да достигат до Земята, при това достатъчно големи, за да причинят сериозни щети. Вероятността за това е малка, но може да се случи навсякъде на планетата. Същата тази планета, която 22-годишната канадка от Торонто, Тейлър Деманброин, обиколи за 554 дни. В това няма нищо необичайно, ако не беше факта, че тя е пребивавала във всичките 193 независими държави членки на ООН, плюс Ватикана и Тайван. С това постижение тя влезе в книгата за рекорди на Гинес за най-бързото им посещение – от Иран до Исландия и от египетските пирамиди до плажовете на Карибите. Ето това се казва пътешествие. А вие можете още през предстоящите летни почивни дни да стегнете куфарите и да посетите някое местенце, където винаги сте искали да отидете, но не сте били. Ако решите да си останете вкъщи, не забравяйте да сърфирате виртуално на сайта tvn.bg, както и на Facebook страницата TVN България, където ще откриете още актуална и любопитна информация. Приятен уикенд! Чао! Така се разделяме. Останете с прогнозата за времето, а вашите новини и видеоклипове изпращайте на сайта ни tvn.bg. От мен и екипа ни, лека вечер!